сте викам за сините. Любовта ми към тях не угасна с годините. Може би за това, че къщи беше традиция, ние двамата с баща ми бяхме нещо като синя коалиция. От малък съм си лескарче и още викам за сините. Любовта ми към тях не угасна с годините. С тях пияни от радост ликуваха стадионите. Ех, такава игра правят само шампионите. Здравейте! Отново тече кампанията Ти си всичко за нас. Времето, както виждате, е перфектно. Времето е перфектно да подновите членската си карта. Аз вече го направих, направете го и вие. Не е казано да я подновите, ако не сте имало досега, купете си членска карта. Айде, всички приятели сме тук, какво чакате?